Новото поколение подобрени модели на бизнес серията HP 450 са подходящи както за офис работа и леки игри, така и за по-тежки и натоварващи приложения и са чудесен избор за хората, които се нуждаят от добра комбинация между надежност, качество и добра производителност. Корпусът им е все така елегантен, тънък и заоблен и на пръв поглед изглежда същия като предната серия, но определено е променен. Задната му страна е по-тънка, горният капак е отново с гумирано покритие, а частта около клавиатурата и тъчпада е от плътен и висококачествен полиран алуминий. И двете добре защитени от надраскване и издръжливи на по-интензивна употреба. Друга новост е и долната част, която е разделена на сервизни панели за бърз достъп до важни компоненти, както и добавеният четец за пръстови отпечатъци, чрез който може лесно и бързо да защитите важните данни или да запаметите паролите си. Клавиатурата им отново е пълноформатна, водостойчива, с меки клавиши и удобна за продължителна работа. Тъчпадът им е голям, с отделени бутони и поддръжка на мултитъч жестове, чрез които с различни движения може да приближите, местите и завъртите интернет страници и снимки. Тук е добре да споменем, че серията разполага с пълната гама от портове. Налични са 4 броя USB-та, 2 броя USB 2.0 и 2 броя USB 3.0, HDMI и VGA видеоизходи за свързване към монитор и телевизор, жакове за слушалки и микрофон, както и LAN порт и четец за карти. Новата серия се отличава и с най-новото поколение енергоспестяващи процесори на марката Intel от серията Intel Core i3, 5 и 7, видеокарти с до 2 ГБ собствена памет, голям твърд диск и възможност за увеличение на паметта до 16 ГБ и са готови да задоволят нуждите дори на най-претенциозните потребители. Екраните им са все така емблематичните за серията матиран тип и са изключително удобни за продължителна работа. Също така, чрез интегрираните решения на марката, личната информация може сериозно да се защити и предпази от неоторизиран достъп, благодарение на защитата на твърдия диск и допълнителните софтуерни приложения. В заключение, можем да кажем, че новото поколение подобрени модели на серията HP 450 съчетават в себе си запазената надежност и производителност и все така добра цена.